Добър вечер на всички. Вторник, 7:15, клуб Едното на Ророшах Пловдив, Европа, света. Както знаете, тази година правим опит да имаме малки, полезни и много надничащи в различни литературни битията рубрики. Едната от тази рубрика е рикошет на Ина Иванова. Тя ни представя автори, в които тя намира някаква емоционална или стилова, или жанрова връзка. Кои автори ще чуем този вторник? Добър вечер! Този вторник двама балкански автори, Добромир Донев и Йоси Пости. Бих искала да кажа, че докато вървях така по силовите линии на текстовете, защото всички вие знаете, че формалното основание и точката, от която тръгваме, докато правим със Сашо тази рубрика, е да има някакво време, което разделях двамата автори, двамата поези, двамата поети, които бихме искали да споделим с вас. Докато вървях по тия силови линии, аз установих, че действително могат да се направят много паралели, че по някакъв начин те си говорят през времето. Йоси Пости е роден през 45-та година на миналия вече век в Босна. Добромир Тонев, всички знаете, след 2-3 дни буквално той щеше да стане на 60 години, ако беше все още сред нас. Всъщност той е сред нас. Така, Йоси Пости в превод на Людмила Миндова. Насред света. Вестите от бойното поле, не само в Босна, доказват, че е по-лесно да убиеш човек, отколкото да засадиш дърво. По време на войната аз съдях дървета. В нашата градина, градината на любовта, лежим в тревата, в сянката на ябълката. Любим се насред света, понеже всяко дърво, както и всеки човек, без значение къде, е насред света. И още едно без заглавие. Тялото на човека падна в пръста, викът му в небето. Няма как да не започна с емблематичното стихотворение Теза на Добромир Тонев. След тебе злото диша като хрътка. Доброто е обществено понятие. Разтвориш ли ръцете за прегръдка, ти вече си удобен за разпятие. Жокей. Как от завист изгаряха всички, щом преминахме по независима, между ахнали ученички и разчувствани кавалеристи, всеки тайно да плесне своя кон, та да носе изправи. Този властен стремеж да блеснем, откъде се взе това още тогава? И конете си сдути вени, между шпорите изнемогваха, и от себе си вдъхновени ние вдигахме искри до Бога. Но защо да отивам далече? Питам себе си, спомена яхнал. А в изкуството как е човече? И си казвам, невинни бяхме. Още едно без заглавие. На какво се очудвам, не зная. Нищо повече от смъртта. Ще ухая слепите в безкрая, ще се качвам, ще слизам с дъжда. Ще се качвам, ще слизам с дъжда. Ще обличам и храня дървото. Нищо повече от смъртта. Нищо повече от живота. Йоси Пости, Добромир Тонев. 10 години между тях. Благодаря ти. Между прочим, тая рубрика започва да ми харесва все повече и повече, поради простата причина, че наистина звучат синхронно европейско, средноевропейски, източноевропейски поети, балкански, и сред тая въртележка вижте колко сериозно стои и българската поезия. Тоест трябва да преодоляваме вътре в себе си това разделение. Няма да се умора да го повтарям. И да разглеждаме това, което правим в един по-значим, най-малкото европейски контекст.
защото издържат и романите, и поезията издържат на този европейски литературен контекст. Втората рубрика, която очаквам с голямо нетърпение, се нарича Костенурката на Ехил и е дело на Димитър Герганов. Митко, да ни кажеш много синтезирано какво ще представлява тази рубрика. Нагласи се удобно, мисля, че ти е ниско. Здравейте! Защо Костенурката на Ахил? Ахил е най-бързия човек, бързоногия, богоравния, гневен, избухлив. Костенурката е мудна, символ на мъдрост и такива неща. Преди 2300 години Зенон от Елея формулира своя знаменит парадокс. Той казва така: ако Костенурката има преднина, Ахил никога няма да може да я настигне. Време и пространство са неделими. В един по-широк смисъл всеки човек и всеки герой е обречен вечно да преследва своята костенурка. Парадокса на Зенон през тези 2300 години е измъчвал умове като Декарт, Лайбниц, Айнщайн, нали, и други, и Хорхе Борхес. Той има три страхотни разказа, които са посветени точно на парадоксите на Зенон. Днес ще ви разкажа за Георги Раковски. Един титан, който се родил в подходящото време и на подходящото място. Но по-скоро ще ви разкажа за непознатия Раковски. Защо подходящото време? Той се ражда през 1821 година, когато тъканта на Османската империя почва да се разкъсва от национализма на балканските народи, които искат да си върнат предишната слава, независимост и така. Защо на подходящото място? Град Котел. В известен смисъл Котел е отправна точка на българската вселена към центъра Цариград. Ще спомена само рода Богориди. Трима Богориди. Стефан Богориди, виш сановник на Османската империя, виш дипломат, 14 години губернатор на Самос, един от големите гръцки острови. Никола Богориди, министър в Молдова и молдовски княз, точно преди обединението на Молдова и на Влашко. И Алеко Богориди, за него знаете, покрай съединението. И много други възрожденци са излезли от Котел. Така че, всъщност, Георги Раковски не се ражда случайно там. На точното време, в точното място. Без него нямаше да се случат Левски, нямаше да се случи Ботев, нямаше да се случи Каравелов, нямаше да се случи и Гичо на Милен Русков. Дори. Да си дойдем... Ботев и Левски как да е, Гичо? Ами, в крайна сметка, Гичо се вдъхновява от Горски пътник. Без него. И сега за Раковски. До 16-та си година учи Килийно училище, после в Карлово. На 16 години е изпратен в Цариград. Представете си го, едно 16 годишно момче, младеж, нали, в космополитния Цариград, в най-елитното гръцко училище. И още един парадокс. В този момент, в това гръцко училище, има малко българчета и много гърчета, които са обзети от национализма на скоро освободилата се Гърция, която трябва да си върне, нали, величието на някогашната Византийска империя. И точно този патриотизъм на гърчетата, които включително, нали, не търпат е нищо българско, възбужда неговия патриотизъм и на тези другите около него. И той само за 4 години, между 16 и 20 годишна възраст, се включва в църковните борби много активно. И в един момент обаче той почва да мечтае за нещо повече. Щом гърците могат, щом сърбите могат, ами и ние българите трябва да можем. На 20 години, 20 годишна възраст, той вече е готов за кариера на османски сановник. Няма никакъв проблем пред него, нали, килима е послан. А той хваща пътя за Браила. Бунтовния влашки град Браила, където е пълно с българи и гърци. И другия много интересен момент. В този момент българи и гърци изпитват
нещо като двойствеността на любовта и на омразата. От една страна, обичайните смесени чувства. Да, отчаяните смесени чувства. От една страна църковните борби, от друга страна българите симпатизират на гърците, които се борят за, срещу турците, и гърците симпатизират на българите. И както и да е, в Брайла на 20 години Георги Раковски става учител и преподава френски и гръцки на 20 години. В този момент той вече знае персийски, знае турски, знае и арабски, които е научил през тези 4 години в училището. И той се замесва в един бунт, брилския бунт, който завършва зле, заловен е, и на тая 21 годишна възраст той е осъден на смърт. Вероятно щял да бъде екзекутиран, но го спасява гръцкия консул, който, защото той има гръцки паспорт, качва го на един кораб и го изпраща в Марсилия. В Марсилия. Където Раковски има такива спекулации, които може би са достоверни. За първи път се среща с масонството. Може би се запознава с Мацини, който е лидера на Млада Италия и основата на движението на Гарибалди. И всъщност той светоглед вече от Европа и гледната точка на Европа оказа много голямо влияние върху неговото бъдещо развитие. Остава там малко по-малко от 2 години, връща се в Котел. Присъединява се към делата на баща си. Баща му е заможен човек, говорител на котленския еснаф. Има противоречие с чурбаджиите. Спретват му компромат. И двамата ги наклеветяват пред турците и ги вкарват в затвора, в Цариград. 7-годишна присъда. Един много такъв силен момент. Представете си турския затвор. Гледали ли сте 4-те пера, този филм с Хит Леджер? Няма отделни килии. Значи в едно такова пространство под земята са натъпкани 500 или 1000 човека. По един път на ден им се дава храна и вода и кой както оцелей. Все пак те са заможно семейство с помощта на подкупи, нали, лишения, страдания. След около 3 години и половина на половината присъда успява да излязат. И тогава младия Раковски, той е на 27-8 години, решава, че няма да се върне в Котел, а ще остане в Цариград и ще го покори. До тогава в българската историография той е известен по принцип като революционер, като идеолог, като писател, като поет, като публицист, а той решава да се захване с адвокатлък. Вече е изучил така мурафетите. Всъщност, той за времето си вече е много образован човек. Той, нали, говори турски, арабски, персийски езиците на съседните народи, но той установява, че османската съдебна машина работи с смазване, с подкупи. И много бързо успява да установи подходящите контакти и изгражда само за 2 години впечатляваща кариера. Почва да печели добри пари, да помага на баща си, който, за да ги извади от затвора, нали, почти са разорили. В един момент адвокатското поприще му става тясно и става предприемач. Става на днешен език бизнесмен. Откупува първоначално правото да събира таксите на Узунджовския панир. Узунджовския панир, това е най-големия панир за хайвани, за добитък в целия Рум, в цялата европейска част на Османската империя. По-късно има и други бизнес начинания. И тук има вече една много интересна спекулация с един негов съдружник, един Мустафа Бей, който може да е реален, може да не е, с една любов с неговата дъщеря, едно обещание да приеме исляма и така нататък. Но в един момент вече Раковски разполага с страхотна къща в Фенер, най-богатия квартал на Цареград, християнския квартал. Разполага с много средства. Но някак си това не му е достатъчно. Той да види народа си свободен, за него е по-важно от всичко. И в един момент той тази кариера зарязва. Започва Кримската война. Той се урежда в Османската армия като главен преводач и секретар в щаба на главнокомандващия, който оперира в Северна България, нали, по Дунава, получава чин майор. И още в първите дни веднага урежда хора, които да изпращат сведения на руснаците. Залавят го бързо и естествено би трябвало да го екзекутират веднага, нали, като изменник, но той е назначен с указ на султана. Поради тая причина трябва да бъде изпратен в Цареград, където, нали,
вече да се реши съдбата му. И той отново успява. Значи има в историографията, че прави някакво бягство. Това не е вярно. Всъщност закаране в Цареград, но той един път вече се оправя добре с подкупите. Втори път хипотетичния Мустафа Бей. Третия път обещава да приеме исляма. Третия път е много интересното негово членство в сектата на бекташите или на деревишите. Съвсем реално Раковски е бил деревиш. Тази секта е много интересна. Няма да ми стигне времето просто да ви разкажа, но те примерно преди няколко века... Да, като няколко века започват като монаси и воени, ни от най-свирепите монаси и воени, а вече в края си през 19 век са една духовна организация, която не дели хората на християни, мюсюлмани и така нататък. И всъщност много приличат на орфистите, нали, по ритуали и така нататък. В крайна сметка Раковски се спасява по някакъв начин от цялата тази работа. Вече почва да навлиза в революциите, нали, в идеологията. Съответно, почва да митарства в околните страни, пак има проблеми в властите, с властите, и в един момент живота го докарва до емиграция в Русия, в Одеса. До този момент той е поклонник на Русия, както всички българи. И, нали, очаква Русия да ни освободи. Но след по-малко 2 години в Одеса, от отявлен русофил като всички българи, той се превръща в първия русофоб. Има една негова книга, издадена анонимно, но е доказана, че е от него, където той много ясно вижда, че политиката на Русия спрямо България няма нищо общо с българските интереси. Защото какво прави Русия тогава? Всъщност подстрекава българите да се изселват, да отиват в Украйна днешна, а на място на българите идват прогонени татари от Крим там и други места. И всъщност благодарение на Раковски в един момент селените в Ломско и други места на Северна България почват да гонят стояги вече, нали, руските комисари. Горе-долу по това време, след няколко редакции, Раковски прави своя горски пътник. Обикновено за Раковски се говори, че като поет той е несръчен, нали, поезията му няма нищо стойностно и така нататък. От днешна гледна точка може и да изглежда така, но неговия голям изследовател, изключително уважавания професор Михаил Арнаудов, казва така: през 60-те и 70-те години нямаше нито един образован и начетен българин, който да не гледаше на Раковски и на горски пътник като на един Моисей, който поробения си народ, нали, иска да го изведе от Египет. Публицистиката на Раковски, разбира се, не се ограничава само с горски пътник. Той е изключителен етнограф, записва пословици, поговорки, народни песни, нали, прави политически манифести. Благодарение на него имаме Трикольора. Това знаме нашето. Той го предлага, нали, заимствено от Италия. От италианското знаме, но са разместени цветовете. Всъщност става въпрос за една наистина изключителна личност. Той до последния си дъх предприема дипломатически мисии, нали, прави всичко възможно, за да допринесе за своето отечество. Левски, в крайна сметка, е негов ученик и това е признато и от двама ни. Разбира се, той е бил и наивен. Той основава първата българска легия в Белград. Това е на практика е бойното кръщение на българската войска. 800 млади мъже помагат на сърбите след няколко месечна обсада да се превземе крепостта. Но защо е бил наивен? Той смята, че българският народ ще се надигне като един. И, нали, плана на Раковски е бил 1000 юнаци да влязат от Сръбско, да тръгнат по билото на Стара планина и някъде вече към Емине, нали, да станат 500 000 и да съборят империята. А априлското въстание показва, че това е невъзможно. Но той е запалил фитила. Другото, което е интересно, че всички войводи са го уважавали, същевременно са го уважавали и умерените българи, те, които са били на служба в империята и така нататък. В крайна сметка Раковски умира на 46 годишна възраст от туберкулоза, без да остави наследници. И сега тук малко, нали, пикантерия, ако трябва да пишем в някакъв соцстил, ще кажем, че той е бил венчан за България и за революцията. Нали, човека си
така е бил любовчия, падал си е по жените, има такава кореспонденция запазена между него и баща му, който се опитал за някаква мома да го сгоди. В, така, в творчеството му се срещат имена като Ирина, нали, има една Фросо, друга. Но така, иначе няма останало време за съложение да остави на страница или просто не му е било приоритет. И тук бих искал да прочета няколко реда от Горски пътник. И... Да, това да е финала, да. Защото малко повече пресрочихме времето. Когато чуеш да съм погинал, да не плачеш, майко, ни да ридаеш, за славно дело, що съм юнашки съвършил, но гроба ми прилежно да издириш. И върху гроба ми да се постави мрамор с надпис «За вяр и за свобода погина славен». Звучи ли ви е познато? Да. След това Ботев. И един контрапункт накрая. Все пак Раковски не оставя преки наследници, но по някаква странна ирония на съдбата, негов племенник или първи братовчет, казва се Кръстю Раковски, събира неговия архив и тръгва да се занимава с социализъм. Или направо да си кажем с болшевизъм. Става шеф на румънските комунисти, 1917 година го натирват в СССР и там 1918 година се издига до първи министър-председател на Съветска Украина. 4 години е министър-председател, после е посланник в Париж и Лондон, приятел на Троцки, скарва се с Сталин, той два пъти го вкарва в затвора, но нали, той е толкова влиятелен, че не може да го убие направо. И накрая, 1941 година, като почва войната, го разстрелва по тези прословутите списъци. Благодаря. Благодарим на Мишко. Това е хубаво премостие към една от най-добрите книги, които излязоха тази година. Това е романа «Кротките» на Ангел Игов. Както тук многократно сме говорили, българската школа в историческия роман, доколкото това е исторически роман, разбира се, е изключително силна. Много силна е тягата, която българският читател има към книгите, които се занимават с близкото и с по-далечното минало. И за всичко това с голямо удоволствие от втория път, защото първия път Ангел се разболее и не можа да дойде, ви представям Ангел Игов. Здравейте! Ангел е един от наистина сериозно опериращите в полето на българската литература колега. Достатъчно популярен е като автор на критически текстове. И за мен романа «Кротките» е неговата безкомпромисно заемане на сериозно място в българската литературна съвременна действителност. Това е общо взето нещо, след което той може да гради спокойно, защото книгата наистина измества много сериозно, така, има собствена тежест. Добре дошъл. Аз, да, както каза, за пръв път съм тук, обаче страшно ми харесва, както ти каза вече. Откъде? Защо Народен съд? Защо първите дни след септември? Колко дълго време това зрънце събира енергия? Първият подтик, от което след това е генезиса на това усилие, което е довело до тази добра и забележителна книга. Благодаря ти за оценката, но така на въпроса, наистина не е като изведнъж да съм си казал, аз що да не напиша един исторически роман и да взема някоя по-така болезнена и важна тема. Не, темата за Народния съд мен ме вълнува много отдавна и други ми е трудно да обясня защо. Аз по принцип винаги съм се интересувал от история,
Някак си събитията около 9 септември и след това 44-45 постепенно ми ставаха все по-важни. Включително може би, защото твърде малко си говорим за тях и твърде малко знаем със сигурност. Нали, имаме някаква обща представа, тя обикновено е обрасла с митове от един или друг характер. Обаче какво конкретно е ставало, как е ставало, това много-много не го знаем и аз открих, че не го знае, когато си правих и проучванията за този роман. Някакви такива детайлни неща, като например как точно са протичали заседанията, къде, в каква обстановка, в какъв състав. Това се оказа не чак толкова лесно да се разбере. Но имаше нещо като, хайде да го кажем, катализатор на моя интерес, което в крайна сметка наистина ме накара да седна и да пиша за тези неща. Аз го казах и на Софийската премиера, която беше в петък, но ще го разкажа и тук, защото ми се вижда важно. Имаше един човек, приятел на моя дядо, който почина преди няколко години, вече на преклонна възраст. Аз го познавах като голям ерудит, интелектуалец, изключително фин човек, с огромни познания и с харизма определено. Към края на живота си този човек повдигна темата, която поне пред нас не беше повдигал друг път, че така и така той всъщност е бил в един от съставите на Народния съд по едно от делата, защото Народния съд провежда множество различни дела. И тогава каза, така замисли се и каза, имаше един човек, когато аз много настоях да разстреляме, а пък май не беше чак толкова виновен. И това разбира се за мен страшно силни думи и свидетелство за много такава дълбока вътрешна криза, която в крайна сметка ме накара да се заловя с това нещо. И тогава си дадох сметка, между другото, и действително проучванията ми го потвърдиха, че повечето хора, които са били пряко въвлечени в работата на Народния съд, са били ужасно млади по това време. На по 25 и дори по-малко години. Време, така, възраст, на която човек мисли по един начин. След това на 80 и нещо години този човек вече мислеше доста, доста различно. Как успя да отделиш идеологията от автентичните свидетелства за как е протичал Народния съд? Разкажи ми, моля те се, за посоките на проучванията си, защото ми струва страшно интересно и от колегиална гледна точка, и от гледна точка на читателски интерес. За да се види колко усвоена фактология има в тази, на пръв поглед, тънка книга. Ами ще разкажа един забавен факт от моите проучвания, макар и да не е абсолютно директно свързан със самия Народен съд. Но тъй като аз имам няколко сцени в романа, които се провеждат в редакцията на Работническо дело, там работят моите герои, в един момент ми стана важно да разбера как е изглеждало това място. И започнах да се ровя. Ровя се, не стигам някакси до никакви положителни сведения, дори къде е била. И си казвам, сега тези, които са работили тогава там, трябва да са оставили някакви мемуари, някакви спомени. Знам, че първият главен редактор тогава след 9 септември е бил един човек с небезизвестна фамилия, Георги Боков. И отивам в Народната библиотека, търся мемуарите на Георги Боков. Поръчвам си ги. Отдавна никой мисля не ги е поръчвал, но аз ги поразгледах. И установих, че в тези мемуари няма един единствен спомен. Просто няма. Всичко, което можеш да прочетеш вътре от порядъка на
На този велик ден българският народ най-сетне взе съдбата си в своите ръце с помощта на славната светска армия и така нататък, и така нататък. Единствено пропаганда и идеология. След това успях да издиря мемуарите на заместник главния редактор и той, понеже е заместник главен, си беше позволил да посочи къде се е намирала редакцията и вътре какво е представлявало като разположение на помещенията, което за мен беше много важно да мога да го разбера и да си го представя. Така че на етап проучване не е много лесно да разделиш идеологията от фактологията. След това вече аз в писането на романа всъщност съм се старал и нещо от идеологията да остане. И като език, и като нагласа на героите. Вътре има, както знаеш, доста преки цитати от така, пропагандни речи и статии, между другото не само комунистически, но и от пропагандата на, така, на съществувалите крайно десни организации по време на войната. Това, което прави много изключително впечатление в романа, това е възстановената, как да кажа, гледна точка, автентичния глас точно на немите свидетели на исторически, на този изключително сложен и фатален в края на краищата исторически процес. Би ли могъл да ми кажеш дали намери достоверни факти относно битовите случки при тази грандиозна историческа промяна? Тоест, какво имам предвид? Дали има изобщо спомени, които казват как са се настанявали комунистическите функционери в старите буржуазни жилища? Как са изчезвали персийски килими, винени колекции и така нататък? Това успя ли да го откриеш или ще се окаже, че за римската епоха знаем повече за битовия живот, отколкото за първите, изобщо за тези първи 5 години на комунистическата диктатура? Истината е, че не знаем много за битовия живот тогава. Останали са ми в паметта наистина прочетени тук и там неща, например в изключителната книга на Ивайло Александрова «Горещо червено», да. Има един такъв спомен на съпругата на убития още преди Народния съд Райко Алексиев, как неговият някогашен ученик, художника и поет Крум Кюлявков, се разхожда по улиците с коженото пълто на жертвата. На жертвата, да. Така че да, дори и на такова грубо ниво е имало подобни битови сцени. Но опасявам се, че повечето от тях всъщност и до сега са неразказани. Разбира се, аз съм използвал при писането някакви съвсем такива частни истории, които съм чувал от различни хора. Естествено, че и въображението ми е влязло в роля. А как възстанови, просто ми е любопитно, как възстанови изгледа на София? Така че да, но, значи тук имаш определен успех в пластичното изобразяване на София от тези месеци, да го наречем. Това е много важно за мен и се радвам, че го споменаваш. Нали, до сега поне повечето отзиви, които чувам аз за романа, се преди всичко се съсредоточават, и то е логично, върху темата за терора. Но за мен много важна част от него е също и възстановяването на градската среда на София от това време. София, която е в една своя голяма част срината от бомбардировки, гладна, объркана, изплашена. Всъщност е голямо постижение на романа. Този пластически образ на града. Историята на София също е нещо, което ме интересува отдавна. Тъй, че и тук просто имаше едно такова съчетание на два мои отдавнашни интереса. За историята на София повече има какво да се прочете и откъде да се прочете. И може би да се види. И да се види, има снимков материал, поне снимков материал има, защото аз пиша тук основно за квартал Юджбунар, който е най-стария квартал всъщност на София, пролетарски, работнически.
И още на ранен етап от проучванията си, си казах в една така хубава есен сутрин, я да отида аз там да се разходя и да потърся къщата на моя герой. Но не я намерих, защото не е оцелява до наши дни. Почти нищо всъщност не е останало от този Юрчбунар. Той е застроен с нови блокове, къде е социалистически, къде е днешни. Но снимков материал като цяло може да се намери. Също така, все пак съществува тази среда и в българската литература до някъде. Тъй, че човек може да придобие представа и така оттам нататък да се занимае сам с нея. Но да, вярвам, че пак дългогодишният ми интерес към това нещо много ми е помогнал. Следващия въпрос мога да ти го задам по два начина. Ако искаш, мога да ти го задам. Добър и лош? Да, има добър и един и лош. Защо книгата е толкова малка като обем? Да кажем, с отрицателна комутация въпрос. А другото, как успя да удържиш книгата в този обем? Ако се разбираш и двете, и в двата въпроса има желязна логика. Има. В никакъв случай няма оценъчност. Но аз имах недостиг на разказване. Исках още да продължава да се разказва тази история. Те са ми още по-любопитни. И даже си мисля, с което може би ще хвърля в така притеснение, че всъщност това е първата част. Сигурен ли си, че искаш да четеш още от тази история? Тя е малко злокобна. А ти сигурен ли си, че няма да напишеш продължение? Поне на този етап, аз съм го обмислял това. Да, но не си заклел. Няма да се кълна, разбира се, но не си го представям като продължение. Не е продължение, по-скоро... в никакъв случай. Не говоря за продължение, не говоря за втора част, серия и така нататък. Не. Но ти сам знаеш, че тук има още неразказана история. Да, да го кажем така, че героите на книгата продължават до някъде да ме преследват. Така че, може би не се учудвайте, ако в следващия ми роман по някакъв начин се загадна какво става с тях след това. Без наистина да е продължение на този. Но това е нещо, което на мен всъщност ми допада и се чудя, защото толкова рядко се прави. Балзак, примерно, го прави. Един герой, който е главен в някои от неговите романи, се появява като епизодичен по-нататък. На Балзак, братко, това му е само първата глава. Да, си. Но тогава, уния, но тогава и времената са били други. При уния тухли. Тогава и времената са били други. Значи искам да ми отговориш на въпроса. Ще отговоря. Защо е, да. Защо е, откъде тази сдържаност при толкова обемен исторически материал, при толкова силна драматична тема? Това е участието на един много млад човек в състава на Народния съд и това е изумително по обем. Как успя да го удържиш? Първоначален план ли беше да го стиснеш здраво, да го разказваш без да отпускаш юздата? Много са ми интересни тези... Не бих казал, че съм имал първоначален план относно обема на книгата. Романа вероятно можеше да е по-дълъг, но тогава ще е друг роман. Съвсем друг тип роман. Аз всъщност трябваше до някъде и да преодолявам изкушението да не го затрупам с историческа информация. Тори в един момент си казах, стига толкова сега, спри да четеш и спри да проучваш, защото съществува риска романът и всъщност да се превърне в историческа книга. Аз не исках това. Това са различни неща, различни сфери. И между другото, историците започват лека-полека да си вършат работата относно тези времена. Крайно време и писателите да го направят, защото поне доколкото на мен ми е известно, всъщност 70 години нямаше роман за Народния съд. Тъй, че в един момент наистина реших да се боря с това изкушение на твърде многото информация и
Това вероятно естествено доведе и до, така, до сравнително по-късия обем на романа. На мен ми струва, че в този вид той също спечели от това, от тази стегнатост. Това исках да кажа, да не прозвучи това изискване, нали, като към обем, да не прозвучи укоризно. Напротив, смея да кажа, че това е изключително съвременен, модерен начин да се разказва миналото. Другото е наистина да се прави епос, от който първо не съм сигурен доколко има смисъл. Трябва да... Така че стегнатото разказване определено е в плюс на книгата. Дано темата да не затрупа впечатлението от начина на, от начина, по който е разказано, и от пластичния език на описанието на Софи. Защото винаги знаеш, че една-две от силните страни на една книга стават корбан на други силни страни. Така е, да. Това вие критиците го правите. Когато темата сама по себе си, нали, представлява някакъв по-силен интерес, тогава, разбира се, има такъв риск. Нали, хората да започват да обръщат внимание само на самия народен съд, на терора, на събитията от тогава, и не толкова на книгата, нали, на това, на нейните герои, на нейното разказване и на нейния език. Надявам се, че това все пак... Имаш ли реакция на хора, които все още са живи и са били участници? Директни, индиректни, политически? Ами, не, за сега не. Разневена другото, партийна организация. Те вече не са и толкова много, тези хора. Аз, може би, тайно си мечтах за някаква разгневена партийна организация, но до сега не ми се е случило. Получавам отзиви обаче от хора от следващото поколение много често, чието родители, да кажем, са пострадали от Народния съд, или чието семейства, както повечето типични български семейства, са някакси и от двете страни на барикадата. Моето също е такова. Аз имам роднини, които са пострадали от комунистическия режим, имам роднини, които си бяха комунисти и са били част от него. Мисля, че е доста характерно за България. И до някъде и то прави толкова трудно да си говорим за това време. Да обърнем малко внимание към съвременния литературен процес, взимайки според тебе на какво се дължи тази много силна традиция да се анализира миналото близко и далечно, тези книги наистина да вдигат сериозен читателски интерес, включително да правят и тираж, и същевременно съвременните градски романи, съвременните романи на съвременната тема да са доста тънък филм, доста тънък слой в съвременната литература. Значи, съвсем огрубнено казвам, възвишение на Милен, включително и физика на тъгата се занимава с спомени, рефлексии, носталгии и прочие. Сестри Палавееви, сега Кропките и 100% изтървавам една и съща нощ, разбира се. И то това е в рамките на... Не се ходи много надалече. Става въпрос за 3-4 години литературна продукция. Аз не съм сигурен дали тази вълна е много свързана с традицията на историческия роман в България, така както я познаваме. Доколко е свързана с Вера Мотавчиева, Генчо Стоев, Антон Дончев, Свобода Бачварова, ако щеш и така нататък. Това е вътъка на българския роман. Историческата тема. Не съм сигурен. Яна Язова. Трябва внимателно, разбира се, да се чете и да се мисли. Това може една хубава дискусия да се спретне за това нещо. Емилиан Станек, разбира се, също. Но аз примерно не откривам някакви свои корени точно там. Други въпросът, че българската публика традиционно се вълнува наистина от историческия жанр. От романи, които разказват за миналото. Да ми обясниш, ние не сме ли такива извън литературата?
ние не си ли обясняваме постоянно, нали, сегашното си живеене през някакви работи от миналото, като се започне, нали, с прословутото петвековно робство и така нататък, и така нататък. Въпреки, че... Мен ли питаш? Или риторичен ти въпрос? Риторичен, да кажем. Добре. Ама, вярвам наистина, че има нещо такова. Въпреки, че много често можеш да чуеш как всъщност растяло някакво аисторично поколение или антиисторично, което не познава историята и прочее, и прочее. Ама дори да не я познава, и пак търси обясненията на сегашното в миналото. Така ми се струва поне. А за предишните поколения това ми се вижда безспорен факт. Тъй, че... Тоест, това е травма на, травма на, на, на световъзприятието, народното ли? Или може това ровене да непрекъснато е. Може в миналото да е, и да извеждаме страна... някаква полука, нещо да, да го чувъркаме това минало, защото се не сме го догледали, се не сме го доразбрали. Вярвам, че има нещо такова в нашата култура. А затова и се пошегувах нали, в началото, като си говорихме с теб, че съм малко изненадан от това, хората колко се интересуват от Народния съд и не съм сигурен това добре ли е, зле ли е. Но имаме го това в българската култура. Натрапчивия интерес към миналото. Ти загадна току-що нещо, което ми се вижда много, много смислено. Нашето минало така и все не е доразказано. Все ни го разказват през някакви митологеми, през някакви много едри штрихи, през пропаганда. И това със сигурност играе през политика. И това със сигурност играе своята роля. Излезахме извън света на книгата и се насочихме към по-други теми. Сега ми е интересно, според тебе, това, че, че имаш две функции в литературното пространство. Едната е оценъчната функция на действащ критик и същевременно активно пишещ автор. Какво ще получи? Получава се. Не знам, Ангел Игов се получава. Миленко Яргович беше ли тук? Беше, да. Зададе ли му същия въпрос? Не, на него не. Защото той също така е и критик, и писател. И той е критик доста отдавна, както и писател доста отдавна. Ами защото съм размишлявал върху, върху възприятието на романите на Светлозар Игов, с който нямаш нищо общо. Цяло съвсем. Да, да го подчертаем. Имам. Имаш ли? Имам. Пада ми се нещо като Чичо, макар и малко далече. Така бе. Добре, не го знах това. Мисълта ми е, че така или иначе той е възприят като литературен историк, теоретик, критик и така нататък. И не мога да кажа, че книгите му художествено ми са прочетени качествено. Те винаги остават в сянка. Смяташ ли, че при тебе ще се получи същото? Една от двете ти битийности ще пострада ли? Надявам се, не. Това, разбира се, е трудно да се предвиди. Разликата е, че Светлозар първо си е направил името като критик, историк и теоретик и след това е публикувал художествена литература, докато аз някак си ги правя едновременно, тъй че съм, може би, в по-добра ситуация. Но в българската литература това се случва и сега случвало се често и преди. Пенчо Славейков, Гео Милев, Матанас Далчев, и всички те са и критици, и поети изобщо. Според тебе, кое ще стане като основна, като основно битие? До безкрай не може да се кара. Да, не може да се кара с двете посоки. Не знам, някои го правят, например, Миленко Яркович, или не само в българските и балканските, и в световната литература има немалко такива примери. Хайде да кажем, аз не бих имал нищо против да пиша само художествена литература от един момент нататък. Най-накрая това беше отговор, който е звуча. Така,
към по-общите въпроси. Как ти се струва родното литературно гнездо в 2015-та спрямо 2010-та примерно? Спрямо 2010-та? Да, да не ми даваме в големи драматични обобщения, така един бръснеш поглед от твоята гледна точка. Какво се случва? Ми добре ми се струва, да ти кажа. Поне хайде сега последните две години може би има леко така затишие, обаче пък точно 2011, 2012, 2013. Как си го обясняваш за тишието? Ако замислим колко книги излязоха. Моето наблюдение е същото. Може би именно с това си го обяснявам, че изведнъж просто се насъбра много и след това може би естествено се получава някакво успокояване на топката. Най-малкото, ако те издадат в една и съща книга романи, в една и съща година те издадат романи Георги Господинов, Милен Русков и Алек Попов, те може би няма и следващата година да напишат още по един, нали? Така че дори с такива елементарно битови неща може да се обясни. Не мисля, че има някаква умора, ако това ти е не, подозрението. Не, не е подозрението. Моята теза е, че залозите се качват. И хората ги е страх да пишат. Почват да мислят много, да обмислят всеки следващ ход. Не е тази мускулна радост, това е термин на Елена Алексиева. От 2005 до 2012 имаше вика мускулна радост в българския писател. В смисъл, лесно пишеше и лесно издаваше и се правеше лесно. Някакси си казва, вика, така, това е моята теория. Моята така схващане за неща, че залозите вече са големи. Ако е така, то не е лошо. Хич. Качването на летвата ще накара всеки да внимава повече, да работи по-професионално, по-спокойно, не толкова трескаво. Не знам, малкият и неразработен книжен пазар в България понякога си има пък и някои предимства. Писателите не са обвързани с договори, които ги карат постоянно да бълват книги. Сега, някои бълват и без договори, но това е друг въпрос. Понеже си и преводач. Имаш много адекватен поглед върху това, което се случва вън от България, на друг език, английския. Как ти се струва съпоставимо съвременен английски роман, доколкото това може да имаш цялостна представа, и нашето, така ако трябва да ги съпоставиш? Знам, че е много грубо, просто не е много коректен, но ти разбираш, че би могъл да варираш в него, в смисъл да ми кажеш твоето. Това е интересна гледна точка за всички, които слушат в момента. Ние имаме ужасно различни традиции литературни. Не просто мащаби, но и традиции. Просто различен тип книги се пишат. Впрочем, един тип книги се пишат в Англия, друг в Америка и разбира се, съвсем трети в България. Но понякога напълно случайно, може би, се появяват някакви неочаквани сходства. Когато излезе, например, споменатата вече една и съща нощ, аз написах рецензия, в която казах, че това е жанра, който в Англия наричат историографска метафикция. Значи тази рамка, в която всъщност текста се... разказа за миналото се представя в процеса на неговото, на неговата направа. Рамката, в която така разказвачът също се разказва как пише исторически роман. Общо, най-грубо казано. Това е нещо, което е много популярно в британския роман. Автори като Иън Макюан, Грем Суифт, Салман Рушди го употребяват доста. Особено 80-те, 90-те години. Аз не мисля, че Христо Карастоянов примерно си е казал я, колко готино, що да не взема и аз да го направя като тези хора. Ще го питам на 27-ми, със сигурност. На 27-ми ще стои на този стол. Добре. Ще го питам със сигурност. Може би по някакъв съвсем независим път е стигнал до точно до тази рамка. Но ето ти, нещо, което дори ако е съвпадение, то в някакъв смисъл прави неговия роман вече и по-преводим на английски, например.
защото англоязичният читател ще е запознат с подобен тип писане, с такъв жанр. Не смяташ ли, че има недостиг на опознаваема съвременна действителност в българските книги, които излизат на сегашно време? Може би. Може би, но не малко от българските автори като че ли се подлъгват повече да разсъждават за съвременната действителност, отколкото да я, да я конструират в писането си. Това е отдавнашен проблем, още от 90-те мисля. Просто, нали, желанието ти сега да напишеш нещо социално значимо, нещо, което да разтърси, да каже някакви много важни неща, да обясни прехода, да разкаже за прехода. Аз, между другото, искам да пиша за прехода в следващата си книга, но всъщност не да пиша за прехода, а да напиша роман, чието действие се развива през прехода. Това е малко по-различно. Това желание писателя непременно да снесе някакви истини играе в случая лоша шега, защото той започва, превръща се в публицист. Тоест идеологическата или идейната конструкция затиска тъканта вътъка на разказа. Така ли да те разбирам? Така ми се струва, да. Така ми се струва. И затова и в много от романите, както и филмите, които са посветени на съвременната българска действителност, виждаме все едни и същи повтарящи се неща, типаж. По едно време, поне преди години, даже вече беше станал популярен въпросът. Добре, не може ли без мутри? Не може ли, но тук да няма мутри в този текст или да, в този филм? Истината е, че социалната трагедия на средната класа абсолютно отсъства. Или са много маргинални героите, или са временно забогатели и така и парадиращи с... Да, или са от онази средна класа на социализма, която се маргинализира. Това също с най-често срещано. Но виж сега, трябва да си даваме сметка и че ужасно... Опа! За малко. Ужасно бързо се променят нещата. Много такива бързи процеси се развиват в българското общество. И може би и на писателите не има чак толкова лесно да ги хванат. Примерно проблемите на възникващата нова средна класа. На много от писателите, вероятно, има трудно да само ги уловят. Само ти мислиш, че тя възниква. Само аз ли да, мисля? Ти си единствения, който я вижда, че възниква. Не мисля така. Според мен се работи желязно, за да я няма. Това според мен вече е проект. Въпрос. Това е друг въпрос, но всъщност аз смятам, че една голяма част световен от аспект. Една голяма част от нашите читатели принадлежат към една такава, може би крехка, може би рехава, може би аморфна. Според мен изтръбушването на средната класа върви от края на 70-те в световен аспект. Върви, не, така от Рейган и Тачър насам, върви със сигурност. Сега бих казал, че все още слуховете за смъртта на средната класа са силно преувеличени. Но тук предизвикателството е пък наистина вече авторите да се заловят с реалните проблеми на тези хора, на тези много често млади хора, да не се подклъзват по така леката линия на лайфстайл писането. Или колко ни е готино, в какви готини багове ходим и как се забавляваме. Ето мина или... Надявам се да е минало. Надявам се. В смисъл, не че е лошо само по себе си, но си беше език вълна, беше но не е кой знае колко, не е кой знае колко интересно, поне за мен. Мисля, че в истинската литература трябва да има някаква тяга, някаква болка. По-голяма задача. Да, и по-голяма задача. Сега е времето за вашите въпроси. Аз на ваше място бих бил много любопитен. Книгата наистина, както сами ще се убедите, тези, които си я вземат, че най-малко думата случайна може да се употреби за нея. Това е много сериозна книга. Много сериозна и много добра книга. Такива не се пишат често.
между другото. И, в, и, сами един, и един писател всъщност не пише много често. Просто има вълна, която, на която стъпва, след това има нещо друго, но е определено е постижение. Така че ми е интересно и на тематически въпроси, и по начина, по който е написана книгата, и неговата функция като литературен критик е интересна, средишна, любопитна. Вашите въпроси могат да открехнат дебат, който, за който аз примерно съм сляп. Да. Да, Ваня. Ваня Черна. Всъщност не съм сигурен, че мога да отговоря. На мен ми се струва, че не, че не съм го правил. Но знам ли, не е изключено критика да си лечи по някакъв начин в текста. Нали, компетенцията натрупана като критик да ми е помогнала в някакъв смисъл и в, и в писането на романа. Може пък да е до някъде и така. Но не съм стигнал и едва ли бих могъл да стигна до някакъв етап, на който да гледам на, на тази книга през погледа на критика, така сякаш е написана от друг. И знам, че в България се предпочитат по-кратки книги. Не знам... Може, може и така да е, но, но на мен лично ми е трудно да, да го осъзная по този начин. Ние ги пишем кратки. Просто не. Да, да, да. Смисъл, ако отидеш в Германия или в Америка с това, ще кажеш, чакай, това е. Няма 500 страници, това е несериозно. Ще те издадат с още трима в, една, в едно тяло. Но... Да, книгата, между другото, има едно, един видим достатък, и това е, че винаги си личи, когато авторът е чел достатъчно книги. Казвам съвсем накратко. Винаги се вижда, когато литературната култура стои като сериозна подложка под умението, под конкретното вдъхновение към, по темата. Това винаги личи. И разбира се, и обратното. Винаги личи, когато нещата са с баданарката малко. Други въпроси? Хубав въпрос. Предполагам, че биха могли да се нарекат и мълчаливото мнозинство. Миглена Николчина ги нарича оцеляващите. Те са от тези хора, които всъщност винаги във всички, във всякакви исторически събития и преломи някак си оцеляват. Търсят си своето място под слънцето, пригаждат се. Здравейте, нишки на народното тяло. Да, не се, не се бутат между шамарите. Така оцелява един народ. Знаят, те си знаят мястото. И да, и затова постоянно оцеляват и оцеляват и оцеляват по един анонимен начин. Така оцелява народа. Така е, да, да. Мисля, че оцелява, си прав. Народа не оцелява през героите си. Оцелява негови идеал. Оцелява някакъв морална... Аз обикновено избягвам думата народ, но ако я употребим, хубаво, да. Нека, нека, нека това да е народа. За удобство я употребявам. Аз и ги харесвам тези, тези хора, кротките. Те си, те си имат и своите достоинства. Нали, в моменти, в които всички се, така, се юрват в вихъра на, на случващото се и си губят разума, те като че ли не го правят. Нали, това говори за някаква ограниченост, това, че пък от друга страна говори за някакви устои. И, и те устояват, да. Когато, включително и на изкушението. Когато, когато говориш от от тяхно име, от множественото число на това мълчаливо мнозинство, представяш ли си конкретен човек? Имаш ли глас? Имаш ли прототип, най-общо казано, на такъв, на, на множеството? Я какъв интересен въпрос.
Не, не конкретен човек. Имаш ли вътрешна фиксация да си представяш някой, който го размножаваш до ние? Или нямаш? Не. Аз наистина си представях някаква група хора с такива не много ясни силуети. И затова изключително много харесах корицата, която ми направи Иво Рафаилов. Ние всъщност не сме обсъждали с него как да изглежда тази корица, но това ми се вижда страшно подходящо. Тези хора с каскетите и с размитите лица, нали, с това отрязъци от физиономии. Сега е времето да чуят две страници от твоя глас и от тъканта на книгата, защото винаги това остава много траен спомен в съзнанието на слушащия човек. Добре, нещо кратичко. И понеже Майя Любенова е тук, на която също страшно много благодаря за работата по текста, и знам, че така много харесва една сцена, мисля да прочета точно нея. Така, тук влиза един герой евреин, който се казва Елиас. И той бърза да види заседанието на Народния съд и се качва по стълбите на съдебната палата. Запъхтян от бързане, Елиас изглеждаше по необичайен начин, объркан и почти сърдит. Току-що му се бе случило съвсем дребно происшествие, което съвсем неочаквано го изкара от рева си. Докато джапаше през разкашканата киша, изведнъж чу някъде отстрани пронизителен детски писък. Така се стресна, че износените му подметки се хлъзнаха по едно неразтопено ледено петно. Той изгуби равновесие и падна, удряйки глезена си в урифаната кожена чанта, с която безуспешно се бе опитал да балансира. Ядосан скочи веднага на крака и, забранявайки на мозъка си да се съсредоточи върху болката в глезена, погледна в посоката, откъдето бе долетял писъкът. В зейналата пролука между минувачите видя момиченце на 5-6 години, облечено в неправдоподобно хубаво и чисто костюмче с панделка в косите. Детето вече не пищеше, но се оглеждаше безпомощно на всички страни. По лицето му се стичаха ручейчета сълзи и влизаха в широко отворената уста. Очевидно се беше изгубило. Откъде пък се беше взело това спретнато и гледано дете сред кишата и капчуците? Току пред сградата, в която ей сега щяха да решават съдбите на едни пораснали, големи, виновни хора. За миг Елиас изпита чувството, че през някакъв необясним прогрес във времето и пространството гледа към съвсем друго място, към съвсем друг живот, наситен се до такива стъписващо земни проблеми. Деца, които просто се губят на улицата и нямат нищо общо с политиката, с войната, с народа и съдилищата му. Нужно беше само да направи няколко крачки, да се пресегне, да хване детето за ръка и щеше да премине през този отвор, да се озове в ненадейно разкрилия се паралелен свят. Щеше да поведе малката, да намери майка и да ги почерпи две пасти в някоя сладкарница. Докато стоеше около корен, слънцето изведнъж проби облаците и огря момиченцето ярко като прожектор. Но в същия миг болката отглезена най-сетне властно си проби път по нервите му. А пред детето спряха няколко минувачи. Ей, малката, какво стана? Изгуби ли се? Къде е майка ти? Вместо да се успокои, момиченцето пак ревна, сякаш въпросите плющяха като шамари. Погледите им за момент се срещнаха и Елиас отново се поколеба. В ръката му чантата тежеше от натрупаното очакване. Беше отказал сам да обвинява подсъдимите. Но така искаше да види това дело, да бъде в залата и да гледа лицата им. Извърна глава, погледна строгото здание, въздъхна и тръгна към стълбите. Около детето продължаваха да се трупат хора. Разбира се, че щяха да му помогнат. Да, той се беше почувствал призован, като че ли момиченцето точно него бе повикало на помощ. Но това естествено беше заблуда. Нищо не налагаше тъкмо той да се намесва. Детето не беше в опасност. Някой друг щеше да намери майката и да ги черпи с пасти. Някой друг, не той. Тук искам да благодаря и на редактора си Борис Минков, който беше принуден да си тръгне малко по-рано. Обаче той ми предложи точно в тази част от романа
каза, защо не сложиш още нещо свързано с този герой, с Елиас? И в крайна сметка стигнах до тази сцена, което показва и, че редакторът е важна институция, която в България малко недооценяваме. Но мисля, че в последните 2-3 години издателските практики се променят и в тази посока. Надявам се, да. Разбира се, хубаво е да не стигнем крайностите, които съществуват, так, примерно в англосаксонското книгоиздаване, където редактора пише книгата в общи линии. Иначе този епизод не е страшно типичен всъщност за повествованието и стила на романа, защото действително през повечето време говори този множествен глас и той обикновено звучи доста по-иронично. Любовната история, така си я смачкал. Ама каква любовна история? Тук става дума за други неща. Да. Няма време за любов. Има една хубава, неразбира се, неразказана. Точно в жеста на неразказване на тази любовна история. В отказа да се говори за това нещо е всъщност силата на книгата. Шегувам се, разбира се. Други въпроси от вас? Да, темата за тези хора, които порастват, издавайки смъртни присъди, наистина не беше лека и всъщност имаше един период, в който аз си казах, сега тук спирам, няколко месеца няма да пиша, и в това време преведох един съвършено различен роман. Още не е излязъл, но ще излезе хубав, между другото, но няма нищо общо. Ема, що ти го превел? Благодаря ти. Не, аз просто така си подбирам някакви по-хубави неща за превод. Не, че се дължи непременно на мен. Но да, някъде тогава, когато мой герой Емил Стрезов всъщност се рови във всички свидетелства, архиви, за да намери виновници, да прецени точно вината им и да реши за кого каква присъда да иска. Някъде тогава в един момент наистина ми стана доста тежко и мрачно и реших, че ще направя тази пауза. Струва ми се, че тя ми помогна наистина. Дали това е момента, в който при него идват всякакви хора да ходатайстват или да клеветничат, в който той си блъска главата, нали, възможно ли е тук някакво правосъдие. Той се люшка между две такива противоречиви състояния. Желанието да бъде максимално обектив и справедлив, нали, всеки да получи този 5 години, този 7 години, нали, да е ясно кой за какви престъпления отговаря. И от друга страна, нали, стремежа на цялата тази фашистка измет да с един замах да бъде разчистен. Плюс личния мотив да отрепи един конкретен. Да, основно около това се въртят нещата, ама там е работа, че няма мотив, нали? Той желанието му да отрепе един конкретен обвиняем, когато си е харесал, но това е за мен важно, че той няма истински мотив. Нито идеологически, нито личен, да се фиксира точно върху този човек. Други въпроси? Питайте съвсем. Няколко неща от кухнята казах. Да, абсолютно верно.
Сигурно не съм останал напълно безпристрастен, защото не вярвам, че е възможно. Впрочем, и историческото изследване не би могло, струва ми се, да бъде напълно безпристрастно. Съвременната история обикновено приема този парадокс. Просто не е възможно да се разкаже по изцяло обективен, безстрастен, безчувствен начин за такива събития. Винаги ще се намесва нещо. Да, ти можеш да застъпиш различни гледни точки, да им отделиш подобаващото внимание, но винаги ще остане нещо от твоята собствена позиция. Аз имам и един герой тук, който до някъде поне защитава възгледи, които на мен лично ми се струват смислени и разумни. Но във всеки случай романът не е пък и пристрастен. Не заема някоя от възможните политически позиции и не си позволява да дава присъди. В крайна сметка, когато си написал роман за това колко трудно, отговорно и гибелно е да раздаваш присъди, не върви ти самият да го правиш, нали? Има едно качество на книгата, което е много любопитно, и това е, че книгата е разказана в ключ, който не затваря книгата, не я занитва за българското световъзприятие на този исторически период. Тоест, не работи с затварящи кодове, затварящи за останали, които не са българи, които не познават този... Това имам предвид в този... Значи, ключа на книгата спокойно оставим в ръцете, би могло да бъде поставен в ръцете на една абсолютно разноезична аудитория, което вече е общо взето един съвършенно друг пласт, в която разказва българската литература, и това вече съвършенно видимо се вижда в последните години. Значи, не се занитва книгата към езика, или към тясно специфично познаване на историческия период, нали, примерно не е Калуня Каля, което трудно е да се преведне, възвишение, което също е почти невъзможно да бъде преведено. По други причини, да, по езикови. Включително. Така че това е много интересно общо взето предвижване на български писател на една, ще го кажа без да звучи помпозно, това е една друга орбита на осмислене на историята. Вече не се търсят само национални ключове. Тоест, пише се за една аудитория, която е хубаво за мен на този етап. Пише се за една аудитория, която вече не е националната. Едно разтваряне на гледната точка през една множественост, айде да го наречем, да не говоря тежки думи, европейска гледна точка, но има такова нещо, което според мен е добре. Интересно. Ами, аз не знам всъщност откъде идва това натрапчиво желание на българските писатели да затварят своите текстове с културни кодове, нали? Да ги пишат така, че само българският читател да може да ги разбере. Нали, тази представа, че ти ще стреснеш, ще слисаш света с нещо, което никой не разбира, само ти си го разбираш. Според мен това е чисто битов проблем, Англия. Това е живот зад бариери. Може и така да е. И според мен си... Да. Аз затова много се радвам, че... Далечен, много, много голям разговор. Много се радвам, че до голяма степен патоса на нещата, които, както виждам, правиш тук в петното, е именно да поставяме нещата, които ние правим тук в България, в контекст. Да си говорим за това и да виждаме как ние сме, в крайна сметка, не сме някакви уникати от паднали от Марс, а сме част от някакви други общности. Части, и са да измерими, но така или иначе части от нещо друго. Нали? Да. Не сме някаква изолирана, такава, на нищо друго неприличаща страна и култура. Вярвам, че и в писането си също го правиш това нещо. Значи има една хубава книга, с която бих искал да сравня Кротките, без просто го сравнявам, защото е постигнато този съвременна гледна точка към без изобщо по никакъв начин да ми напомня.
Значи това е просто като говоря, като постижение, а не като нито като стило и нито като история. Това е четецът. Мощни, съвременно разказани, по съвременен начин разказани истории върху близкото минало. Това са абсолютно съизмерими европейски книги. И тази книга, според мен, ако намери адекватен преводач и сериозно издателство, спокойно може да... Всяка една страна, която е, го има този проблем, а този проблем го има Франция, този проблем го има Испания, този проблем го има Германия, тази книга би могла да бъде много адекватно възприят. Без никакъв... Така, пожелавам и наистина добър път, защото просто си заслужава. От твоите уста в Божиите уши. Нали, вече темата за превода и рецепцията на българската литература в чужбина е вече, предмет на голям и друг разговор. Да, но основният проблем, липсата на адекватен съвременен език, липсата на адекватна гледна точка, това понякога наистина само затваря българската литература и няма как да се чудим, че не ни разбират след това вампирите, таласъмите и всякакъв вид такава, да кажем, чисто българска образност. Не казвам, че не трябва да се пишат книги в този ключ, но да не се чудим, че не ни разбират. Така е, да. Вярвам все пак, че писателите се променят. Ето, Александър Соколов, например, пише много преводимо, според мен. Но гледай сега, и читателите, и читателите, и читателите се променят. Да оставим публиката. Точно към публиката се връщам. Читателите също се променят, техните очаквания, разбирания, техните предпочитания се променят. Значи, разбира се, че хора, които, например, четат повече всякаква европейска литература от всички краища на Европа, американска литература и така нататък, имат вече някакви по-различни читателски нагласи. Сега тук е въпроса как точно се напасват писателите и читателите в тази ситуация. Други въпроси? Да? Кой е този несмел глас? А, много добър въпрос. Аз много бих искал да имам такива отзиви. Защото от самото начало моята идея, докато пишех този роман, е именно да вляза в кожата на тези хора. На обвинителите, съдиите и така нататък. Да се опитам да разбера техните мотиви и те защо са извършили нещата, които са вършили. Има ли и много живи? Всички имат едни и същи. Има ли много живи? Апропо. Еми няма, честно казано, но има, разбира се, хора, чието семейства са по някакъв начин част от това. Други въпроса е дали те изобщо биха искали да говорят, да признаят. Ли в случая на този човек, чието признание ми беше някакъв катализатор, трябваше да минат много-много години, за да говори за това. И то при положение, че през времето на социализма Народният съд в никакъв случай не е бил нещо, от което народната власт се е срамувала. Напротив. И пак не е изследван. Въпреки това не е изследван и малко всъщност се е писало за него. Казва ти го е нарочно. Не знам. Всичко е възможно. С тайното желание да направиш това, което си направил след това. Аз се надявам да не се окаже разделението в българското общество толкова силно, че хората от онези семейства изобщо да не прочетат тази книга. Надявам се да не се стига до там. Да благодарим на Ангел Игов. Беше фантастичен разговор за мен. Надявам се и за вас. До други вторник. Благодаря и аз.